Ето едно кратко видео на Хондата. Това е състоянието, в което колата е дошла от чужбина. Не е пудрена, не е лъскана, не е пастирана. В естественото си състояние, в което се е появила от чужбина. Когато колата е с най-търсения 2-литровия мотор, с автоматична скоростна кутия, 4x4, с кожен салон, с панорама, с багажник на тавана. Ето и сега ще я запалим. Не е обслужвана още, просто както е. Ето седалката. Както е дошла, така. Ето, няма грешки, никакви. Съвсем нормална, истинска кола. Панорамата, ето я работи. Има камера колата. Ето я. Това е всичко. За сега повече информация на посочения телефон.